България има основателни причини да каже не на еврото. Да, автора е Свен Ларсън. Точно така. Свен Ларсън. Идеята ни е да видим основните му аргументи, данните, които представя срещу приемането на еврото. Ами да. Интересното е, че това идва точно когато се говори, че България е покрила критериите. Именно, статията излиза точно когато ЕЦБ казва, че България, така да се каже, изглежда готова за еврозоната от януари 2026. С финално решение през юли. Да, но Ларсън предлага една, доста по-скептична гледна точка, базирана на няколко основни притеснения. И той започва директно с обществените нагласи, нали? Ага. Цитира данни от BNT News, доколкото виждам. Значи 50% против еврото срещу 43% за. Това е сериозна разлика. Да, определено, страховете, които се изтъкват в статията, са съвсем конкретни. Кои са те? Първо, опасенията от ръст на цените. Спомняме си примера с Хърватия миналата година. Да, това се коментираше много. И второ, едно такова общо недоверие към институциите. Автора го свързва с корупционни скандали, политическа нестабилност. Ясно, значи не е само икономика. Не е само икономика, въпреки че фокусът е там. И тук идва един, може би, по-провокативен момент. Да. Авторът свързва някои от икономическите предизвикателства не само с бъдещото евро, ами със самото членство в ЕС от 27 година. А това е интересно, че ЕС е проблема. По-скоро, че регулациите са имали според него негативен ефект. Даже представя графика, фигура 1, която показва спад. Спад в какво? В средния годишен реален растеж на БВП след 2007 година в сравнение с периода 2000-2007. Поне така твърди анализа. Това определено е различна гледна точка от обичайната. Все пък той отчита ли нещо позитивно в момента? Да, признава, че има един такъв позитивен индикатор – безработицата. Да, тя е сравнително ниска. Точно, малко над 4,2% общо, около 10% при младежите, което е под средното за еврозоната. Но в контекста на целия анализ, това май остава малко като изключение. Да, защото основният икономически довод срещу еврото, който той развива, е загубата на монетарната независимост. Тоест, губим лева като инструмент. Именно. Губим възможността да речем, девалвираме валутата, ако се наложи, за да стимулираме износа или пък да облегчим дълга при криза. А с влизането в еврозоната правилата стават по-строги, нали? Пакта за стабилност и растеж. Точно така. Тези фискални правила за дефицита и дълга стават, така да се каже, много по-обвързващи. Вече няма мърдане. И макар, че сега дефицитът ни е в рамките, около 27% от БВП, беше към началото на 2023. Да, формално е така. Статията пак намира за какво да се хване. Показва с друга графика, фигура 2, че след 2007 дефицитите са по-чести от излишъците. Което според автора буди тревога за бъдещата фискална дисциплина под този по-строг контрол. Трябва обаче да сме честни. Текстът все пак признава, че общият държавен дълг като процент от БВП си остава нисък. Да, това е отбелезано. Но опасението на Ларсън е друго. Какво? Че този фокус върху спазването на фискалните правила може да отклони внимание и ресурси от важни дългосрочни неща – инвестиции и инфраструктура. Което пък ще отслаби икономиката в бъдеще. Точно. И той директно свързва това с онзи, вече споменат, по-нисък растеж от фигура 1. И с данъците. Да. И представя фигура 3, която според него показва раст на данъчното бреме като дял от БВП след влизането в ЕС. Значи, ако обобщим посланието му, според неговия анализ наследството от ЕС до тук е по-бавен растеж, по-зле финанси, по-високи данъци. Доста директно го казва, да. И очакването му е еврозоната да задълбочи тези тенденции, а не да ги подобри. Общо взето, да. В крайна сметка, анализът в The European Conservatives представя една силно аргументирана позиция против еврото за България в този момент. Основните точки са ясни. Да, загубата на монетарен суверенитет, притесненията от фискалните ограничения, потенциалният натиск върху растежа, върху финансите и, разбира се, общественият скептицизъм, който отразява. Добре, като теглим чертата на всички тези икономически съображения и рискове от статията, остава един въпрос за размисъл, който текста не засяга директно. Да. Отвъд чисто икономическите сметки, какви други фактори
може би геополитически, социални, дори културни, биха могли да повлияят на едно такова решение – за или против еврото? Това е добър въпрос. Определено има и други измерения извън цифрите. Нещо върху което си струва да се помисли.